Ами самия формат на обучението, тъй като не е типичен за български университет. Хареса ми, че човек има възможност да провери харесва ли му самата професия, харесва ли му материала и така бях доста добре изненадан от формата. Първото ми впечатление ми... Аз реших да запишам шега, да се занимавам с строителство и си казах, защото да не пробвам. Като цяло беше сълт от курса и винаги съм се интересувала повече от модерни технологии и някакви неща. Си казах, защото да направя нещо сама. Да, да отидам да пробвам с програмиране. Като дойдох, просто това си ми беше нещо. Първото ми чете е, че виждам, че ми се отдава. И ще мога да изкарам първото нещо. Ами смятам, че е много добро софтуни. Бил съм и в други университети, учил съм различни специалности. Но по цяло като дисциплина, като ориентация, нещо много ми харесва, че софтуни е много бизнес ориентирано. Знанията, които се преподават тук, всички фирми ги ползват и с това работят реално. За обучението ми, след като го завършим, аз харесвам просто честно ти кажа, въпреки че... Не, много го харесвах. Нямаше чак толкова много практика, което това, че си пише го вкъщи, доколкото знам сега в момента това е променено, вече има доста повече практика. И така. Колкото повече време минаваш, толкова хем ставаше по-лесно, защото научаваш нови неща, хем ставаше и по-трудно, защото стават все повече неща. Нищо? Ами началото, тъй като нямах абсолютно никакви знания в тази сфера и всичко е ново и всяко едно ново нещо е трудно. Най-трудно ми беше стана. Изпитите и чрез системата? Преподавателите и отношението към студентите. Отношението с среда, приятели. Доста контакт направих тук. И това наистина е най-най-хубавото нещо, което можеш да направиш и затова препоръчвам на хората, да се, ако могат да се запишат, присъствам. Атмосферата е невероятна. С усещане. Това е много интересен въпрос. Тук ме панах много... много... неподготвена, защото любимия ми цвят е бяло. Просто е трудно да кажем нещо призрачно, нещо дята. Зелената пролет, хубавата пролет, цвятна пролет. Трева. Какъв цвят ти трябва?